Автоматичен инжектор Гюнтер, 16 игли. Машината днес я издаваме след цялостно заводско обновяване с оригинални части. 16 игли в случая. Роторна помпа. Машината се дига максималните барове налягане. Издадена е, готова е за въвеждане в експлоатация. Специална цена 6800 евро плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение, 1 година гаранция за експоната. Готова е за въвеждане в експлоатация.